Казвате, нужен е диалог с бранша. Асоциацията прави ли вече такъв диалог и какви са другите активности, които така правите? Аз смятам, че първото нещо, което ние трябва да видим, какво е залегнало в новия кодекс за земята. То е отправната точка за всички асоциации, защото така или иначе ние имаме подготвен юрист, който ще защитава интересите както на земеделците, така и на собственици, защото сред нас асоциацията вече не е това, което беше само собственици. Сега много от нашите членове са много сериозни земеделци и т.е. ние трябва да защитим един и другия интерес. Идеята на асоциацията при нас всички участници се стремят в окрупняване и в крайна сметка ни да комасираме нашата земя, т.е. да създадем такива проекти и то да ги създадем съвместно с други участници, т.е. от всички други браншови организации. Така че в новия кодекс ни очакваме да видим какво е залегнало и ако нас не устройва другите асоциации, нали, то да се доработва в групи, т.е. ние трябва да бъдем с всички браншови организации поставени наравно. И ние трябва да го разберат земеделци, че ние собствениците, независимо казвам ние, дали от асоциацията, дали другите, без арендаторите, ние не може да съществуваме. Тоест, ние не сме врагове и аз си мисля, че бъдещето е повечето хора да осъзнаят, че е необходима тази комасация и да се работи както от законодателната уредба, така и в един момент може да се работи, което е много трудно за за дадена партия, ако бъде избрана да управлява, да въведе някакъв задължителен принцип, но от определен процент нагоре, както в други държави. Нали? Защото сега на доброволен принцип, както казах, много малко хора участват. А ако няма участници, има много хора, които са в чужбина, което е голям проблем, те не се касаят, а става въпрос за България. Нали? И те никога няма да дойдат за 5 или 10 декара в България да участват или да си отдадат земята. Това пък създава други предпоставки за неправомерно ползване, за фалшиви договори и така нататък. А според вас, какви са тенденциите така вече? Може ли да говорим за това какъв ще бъде пазарът през 2017 година? Аз си мисля, както в началото казах, че не очаквам някакъв ръст. Той ще бъде не повече от 5%, ако има такъв. В самото начало на годината, знаете, и климата обуславя, сделките са много трудни и климата, нали, зимата е на лошо времето, но стават много малко сделки. Първата част, първата половина на годината, очаквам пазара да се развие след април, май месец, но смятам, че нивата ще бъдат такива, каквито са от предходната година. Единствената промяна, може би, и той пак от предходната, това ще са уедрени парцели, или такива, които се налага допълнително да се закупува към тях, да се прибавя земя. Така че растъше не повече от 5. Надявам се да може би на някои места и 10%. А вече започна да се говори за това какво ще се случи с субсидирането след 2020 година. В каква посока ще върви интереса към земеделската земя, ако евросубсидиите бъдат спрени? Аз се мисля, че така или иначе ние ще стигнем един таван на земеделската земя, която той е много близо и на места, където са по-слабите почви в България, знаете, Странджа Сакар, там където е най-удребнена в Хасково, частично в Видин, нали, там може да се очаква и във всички пред Балкана, където е полупланинските, там може да се очаква, ако няма субсидии, че дори част от площите няма да бъдат поддържани, тъй като ние тайна, че в момента се полагат големи усилия, Европа субсидира и заедно с нашето правителство и благодарение на това се възстановиха доста площи, които бяхме загубили. Може би от началото на субсидирането сега са от 33 милиона декара, примерно сега са около 38, долу-горе около 5 милиона декара са възстановени в България, като потенциал е може би до още 4-5 милиона декара. Така че полските райони няма толкова да пострадат, но ще паднат ренти, ще паднат и цените. Предполагам, но комасираните парцели не вярвам да се случи това. Аз не вярвам, че ако Европа продължи, няма да се субсидира земеделието, защото няма такава държава, която да не субсидира земеделието. Знаем, че земеделието е единственото място, където не зависи само от труда, зависимо от природата, от много други неща и е редно да се субсидира земеделието.